No way. Не тука, не тука, не тука! Идвай тука, за тази стена, която построя! Ела! What? Той ми хипна! И опа, скъпи приятели, добре дошли в канала ми и днешният епизод ще бъде малко по-различен, защото ще гледаме някакви нови неща от сезона, нови коли, както виждаме от бекграунда ни, и в днешния епизод Каленка ще ни партнира. В днешния епизод ще разглеждаме всичко ново, каквото има в играта. Изключително много як сезон, лично мен много ме кефи, върнали са изключително много пи оръжия. Оставили са спас помпата, която е изключително готина, и това е като цяло. В днешния епизод това ще правим и задължително от миналия епизод, ако си спомняте. Клекни! Накарай бота и той да дойде, защото така си даваме супер яко. Ела по-натам де! Накарай го да влезе! Я чакай да ви отдалеч. Но вижда се! Още отиди натам! Дойде. Сега ела насам, ела към бота. Седиме тук и чакаме. Зоната ни върза даже. Натам е. Ма ние ще изчакаме, чули? Изчакваме и гледаме. Чули? Да. Окей, приятели, докуманета. Шет. Забелязвате ми. Ей го е там. Запали дървото! Запали дървото! Накарай бота да те хилне! Уби ме! И на братле. Това SMG беше изключително добро. Отдалече обаче. Отблизко... Колкото е, че обаче между другото са сложили, са добавили едно друго SMG, което ще бъде малко по-опи, надявам се. Аз съм играл с него. Много добро SMG, особено като тръгвате да купите прясно построени стени. Трябва да видим. Брате, горе ръцете, долу гашите. Давайте тъпия емолт. Добре, ще си пуснем този емолт. Между другото този емолт си беше ми го подарил един приятел. Така, той емот беше много як. Виждаме, че един с Crown Wing, изключително такава кирка. Не е лошо, особено звука е един такъв странен. Добре, така падаме. Падаме там. Таки малко е. Значи по цялото лоби отива в новите 3 локации, които са в... Значи едната се намира в Писъл. Клуба думи и не мога да говоря. Живото съм, не мога да говоря, ама... Добре, пускаме си глайдера. Другото, ако забелязвате, в миналия епизод бяхме играли с почти същия ски, който имаше партньорът ми, който е буквално същия рокеджия. Има пица, мисля, че това е... Да, това е пица май. Не, това е C4. C4 мисля, че беше. Нещо не го видях. Rocket Launcher! Супер! Едно изключително яко оръжие. Това също е много яко. Така, моля ви обаче да се взема. Ето е тази пица, защото има вътре, мисля, че около... Гледайте, аз само нося пицата на пича. Доставка! Доставка! Стой! Виж какво ти давам? Искаш ли пица? Аз ще я ям. 30 штукала! Стига, бе!
Добре, добре дошли в италианския епизод. Така, ела сега тука. Ела. Обаче имам само едно оръжие, бе, и нямам много патрони за него. Ела де. Какво и оръжие ще избираш от тия трите? Йо! Ела тук де. Знаеш какво? Ще ти дам ключа. Ай, ти прецени какво искаш да си вземеш от тея тука. Ти прецени, пък аз няма да се бъркам в нещата. Така, ще вземе това нещо, също е като това. Мога така да си ги... Къде бе? Какво да взимаш? Какво? Ама това е за тебе! Аре де, има хора долу! О, добре, ще го взема за SMG-то, ще взема SMG. Между другото, това SMG е изключително много пи. Много ме кефи, аз отивам долу. Да видим, братле, как ще се почувствате? Как ще се почувствате? Фак! Не можах да се приземя отгоре. Той е изключително зле с геймплея. Сега, ако ми кажи ми, че не ме спамиш в гръбчеш, тогава ще направо ще ми кипнат нервите. Казах ти, че е някой кемпер зад гърба. Добре, обясни ми защо си такъв кемпер, братле. Това тука. Братон, това беше останал на едно HP. Ти ли стреляш? Че на този неща, че ще му отидат в океана. Чакай да му отидем. Добре. Така, аз нещата тук на този пит ще ги взема, тук има други работи. Това ще го взема, много ми трябва. Много ми трябва. Rocket Launcher не ми трябва по принцип, така че него смятам да го заместа. Вземи, какво дава? Такъв си снайпер, който е наистина бая добре. Така, че се тренирам паркура. Още един си снайпер, малко съм изненадан, малко не, малко съм кринч или пък не е никаква идея. Добре, какво има този спас. То чест му го оставяме на човека, защото той най-много го обича. Аре, ладе, тук има един чест. Съм ти го запазил специално за тебе. Тая помпа 5 пари не струва. Добре, сега си взел спас като мене. Добре. Само права едно. И съм горе. Добре. Тук е имало хора. Бота виждам, че го няма. Патроните почти ги няма. Но важното е, че караме Ауди. Така. Я да видим новите качи, между другото, чете да излезна, че не мога да излезна от тия тъпи стени. Много мразя, когато някъде се задръсти човек. Какво даш? Добре, даш. Не е зле. Това е новата кола. Някой каза, че с нея може да се добре. Не е лоша тази кола въобще. Така, понеже ни трябва щит, тук имам ти щит, какво даш ти? Ми не даш въобще нищо интересно. Добре, продължаваме напред. Добре, тук пак не даш нищо интересно. Абе, за бога! Да помога да ти помогна. Тук чувам чест, бе. Къде е този чест? Има патрони. Вземи ги. Чест! А те често се появяват като някакви магически работи, брат. Стани наши патрони. Ти взели ги? Добре, взел си ги. Добре, я чакай да видим в това тук. Може да си помни. Така, 6. Не ми трябва, искам да си взема спаса, може ли? Жълто. Добре. Мислих, че някакъв друг спас. Шарм си, малко съм кринч. Сам. Значи в момента цялото ми инвентори е само един спас, едно лилаво SMG, един Rocket Launcher и е такива спас бомбичките, които те изстрелват нагоре и надолу. И 6 мините, които. Това ми е между другото, промених си инвенторито, защото просто не мога да го понасям каквото е. По принцип беше само
че използвах и снайпери, това. Започвам да се изнервям, защото снайперите изобщо не са толкова готини, които бяха. А плюс това и да не забравяме, че този сезон го започнахме изключително зле. Миналия сезон го започнахме изключително зле с снайперите. Имаше един скапан малък пистолет, ако помните, който вършеше работата на снайпер, но не беше снайпер. Така. Качваме се тук отгоре и гледаме. Понеже аз нямам снайпер, ще трябва да гледам. Само да не падна, че мога да умра. Къде си? Какво правиш за това дърво, бе, братле? Какво си е хванал тази пушка, си клекнал тук, шакаш ли? Добре, те чакайте да... Това не е за YouTube, моля те. Нали ще да ходиш до туалетната? Ама тук е туалетната, бе, братле. Е тука, акай. Мале, как замери са, ще повърна. Да насоча в... Добре, как отида от туалетната? Какво става за Бога? На концерт ли сме? Добре. Знаеш, ще си изходи до туалетна, след това почва да танцува. Явно е много щастлив. Чувам някой да се бие. Охо, даже го виждам. Виждам го даже. Добре, изстрелваме се. Охо! Между другото, ето е тук някъде, е тук. Ето го виждам. Те, казвам ти, тая механика с тези оръжия просто не е за вярване. Изключително е тъпа. Така. Тук чуваме един такъв, как ходи тежко. Явно си те е харесал тебе да те яде. Не знам. Това бомбички ли са? Yes, baby. Yes, give me. Това тук да е, вземи някакви патрони, има работи. Аре бе, брат. Има патрони тук, работи от пича, който умря. Понеже аз не ползвам емка, искаш ли ти ги дропна патроните? Аз ти ги дропвам за емката. Искаш ли? Ето. Не ползвам емка. Та игра ще се опитам да ползвам. Качвай се. В момента целта ми е да направя максимални, да си макс на дървото. Къде има там? Натам не е добре, чакай. А тук искаш ли? Мале е тук вълни на умрели катерички. Направо на умряло животно. Вътре съм да влезна вътре, все пак да помириша. Въртле, тук е тази каравара, въртле, село е това публична туалетна. Ай, мощно не мога да скача, бе, защото явно... Йо, братле, я виж къде съм. Я виж къде съм. Виж ме да е, виж. Охо, имаме си партньорче. Бай-бай! Добре, не се радваме толкова рано. Един ме цели. Това е изключително тъп. Добре, братле, що ще такъв кринж, бе, братле? Къде е този кринджар скапан? Гледай го, братле! Добре, кажете ми как играя! Гледайте го, това е бот, пълен бот, братле! Шет, бейба! Вземи да си промениш геймплея, брато! Гледайте, гледайте колко... Добре, няма да се радвам толкова! Чакай да отворя един легендарен чест. Ще може да има някакви яки работи. Няма яки работи. О, за бога, бе, ще ме побъркате! Добре, поне имам такива. Добре, чакай да са... Тук има ли Big Shield? Защото ми трябва един Big Shield. Да обърша един Big Shield набързо. Човек ли има там? Добре, до момента имаме 5 кила. Аз да е. Калинка ни партира между другото в новото нещо. Това ще го натиснем.
Добре. Идвам до тебе и чакаме в зона. Аз съм зад тебе. Прикривам те. Защото казват, по-скоро има някакви слухове от играта, че ще завърнат танковете. Дрънгана и някаква друга помпа, където е с нещо като някакви мехури. Не, често не знам как се казва тази помпа. Не съм, така да кажа, по-голямо про, където знае всичките оръжия и знае с какво да играе. Не играя с каквото мога. Каквото може. Аре, качи се да е. Чакай, ще покана от президента. Брате, ти си като папата, бе, брат. Най-охраняваната! Чай, да пропада, брате, ми изкараха хакерите за секунда, ми спря сърцето. Сега ще слайдваме. Добре сега, какво правиме тука са? Ще береме сладкиши? Я чакай, я стой! Стой! Ети патрони за емката, понеже аз не ползвам патрони за емката. Ще ги взема тея за всеки случай да ти дам малко приятел. Понеже аз използвам само SMG и помпа. What? Ето там виждаме нещо. Странно нещо виждаме. Ще го взема, защото е много яко. Стой. Там виждам нещо. Някой е бил тук май. Казвам май, защото не знам. Добре. Чакаме тук в храстите. Чакаме това нещо да падне. Аха, ето. Подажно зле. Така. Лова от сезон 1! Стига, бе! Добре, прибирам се при тебе веднага, защото... Яко изглежда, мале. Колко пие. Виждам човек. Там виждам един. Са отиваме, само отивам, брате. Аз го знам, че е шубе. Ей! Най-големия буку. Екшън, брат! Какво ти става, наркоман? Нещо, той май не си знае пинка. Май леко излезе. Братле, гледай за себе си. Млъквам. Отиват на острова. Добре, да се махаме от тук, искаш ли? Аз се махам. Така. Защото в момента имаме 6 кила, как става там магия, бе, братле? Трябваше ония да го пика ексна с кирката, но нямах възможност. Така. Чувам някакви фойерверки в това, може би е навън. Никаква идея. Малко по-слаби са, чувам обаче играта. Влад, виждам там да е билдвал някой. Легендарно такова. Не, лично ми трябва да е, ама... Така съм честен. Оу! Това не го видях. Гледай! Кой е това? Чай се сложа на метал да билдвам, за да може да не ми е на дърво. С макс, камък и камък и метал. Чай да дойда насам. Чакай, ти не си там. Добре, идвам. Между 17 човека, оставете по един лайк праските, за да може наистина да направим тирорял, защото вече ми писна, брате, да правя само клипове на това. Човек. Чувам един. Не знам къде е точно, обаче го чух някой да се такова. Забравих! Как се казва думата? Ела насам. Ела насам, бе. Гледам ти гърба, прикривам те. Добре, тук е билдвал някой. Много е билдвал тук. Златни оръжия! Има златни оръжия! Има ли лав снайпер?
Така. Има такова едничко. Супер. Синя помпа. Съжалявам, Спас, ти не ставаш. Шегувам се, не става. Въпросът е, че тая помпа е синя. Дай към зоната, че остават 15 човека. Слизай. Слизай, че се виждаме много. Добре. 14 човека, това е буквално 7 човека, които са ти... Ако стане по 6, има някакъв сладолет. Брате, искаш ли сладолет? Чувам чест. Ей! Значи тук някъде... Значи чувам чест, обаче не виждам хора. Странно. Там някой... Мале, ако някой сега рифне до нас... Отивам този скапан чест да го отворя, защото ми писна да бръмчи. Най-накрая го отворих този скапан чест. Защото изняй не чувам от него. Дай да ходим към зоната, де. Остават буквално само 5 секунди. Давай. Давай насам. Оф, мамка му този спринт, значи колко... 10 човека! Стига, бе! По 5. Гледай гърба все пак, аз не използвам мемка, което е гадно. Ако ми същат патроните на SMG-то, келфейда, братле. Не, защо тук трябва да ходим? Бати цървула. Тук, ако не знаеш, е изключително гадно, да. Добре, ти къде си? Долу ли си? Добре. Че аз качих, мислих да се кача горе. Уау, на това... Буквално... Тази скапана камера колко е досадна, не е завярвам. Падна. И аз падам с тебе, ела. Ела насам. В тази зона толкова е мраза. Взима ми по 5. Взима ми по 5. What? Тук има човек. Чувам го някъде. Има човек тук, внимавай. О, там се бият, яко. Там се бият. Там. Правим ли Виктори Роял? Аз тук съм се скрил зад едно нещо. Взимай я. Там се бият. Там се бият. Може би там е последния екип. Никаква идея. 4 човека, последния такъв екип. Слизам долу при тебе. Секси стрелич. Фак! Зоната! Дай към зоната, ела насам. Ела най-отдолу да сплитнем. Зоната, братле! Зоната, братле! Нокна го. Само да ме нокне в гръб, че ще поудея. Не тука, не тука! Идвай тука, за тази стена, която построя. Ела! What? Той ми хикна! Не! Няма хемка! Фак!
Нищо, скъпи приятели, това беше изключително близко! Деом! Това ако бяхме го направили, бас яко. Добре, скъпи приятели, надявам се това видео ви е харесало и ако ви е харесало, праскайте по един палец. Това беше изключително много яка игра. Надявам се, между другото сме с 8 кила, което е изключително яко. Така че, ако ви е харесало това видео и може да ни подкрепите да направим още един клип, където искаме да се опитваме да направим Victory Royale, праскайте по един палец нагоре и се абонирайте, ударите чана, за да получавате за следващите клипове и се видим в следващия клип. Бай-бай от мене и бъдете здрави и се видим в следващия клип. До тогава и бъдете готови!